Бях с тебе, бях, света красив видях, а колко малки са нещата, които леса за душата, а колко малки са нещата, които леса за душата. Откакто с тебе бях, света красив видях, а колко малки са нещата, които лек са за душата, които лек са за душата, а колко малки са нещата. Очите ми гълъба, очите ми, пълни с тебе са очите ми. Ръцете ти гълъбо, ръцете ти, мека постеля са ръцете ти. Ръцете ми гълъбо, ръцете ми, спрели са времето ръцете ми. Душата ти гълъбо, душата ти, лека и волна е. Душата ти, душата ми, гълъбо, душата ми, твоя е морна е. Душата ми. Устата ми гълъбо, устата ми, огнена лава е устата ми. Душата ти гълъбо, душата ти, лека и волна е душата ти. Душата ми гълъбо, душата ми, твоя и морна е. Сърцето ти гълъбо, сърцето ти, песен любовна е. Сърцето ми, гълъбо, сърцето ми, пролет зелена е, огнено лято е, есен дъждовна е, ледена зима е. Ако си дал на гладния дори трохица хляб от своя хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своя огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял на празно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял на празно.
никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнеме вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истина, но винаги идваш при нас. Ако си взел славата на някой друг, дори една частица, ако си чул клюката и я повториш, дори една секунда. Ако си брак на Божия, но го послушаш, дори един единствен път, ако си ял от залата на свой приятел и го забравиш. Дали е трябвало, изобщо да се раждаш? Дали е трябвало, изобщо да се раждаш? Никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнеме вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истина, но винаги идваш при нас. Ти закъсняваш понякога истина, но винаги идваш при нас. Ако си дал за мен отдавна хората говорят, че вечно съм безпукната пара. Но аз със всеки съм готов да споря, дали това е най-важно на света. Живея на последния етаж в една мансарда точно под звездите. Прозореца е моята врата и аз вървя към тях и ги разпитвам дали след време тук под звездите прозореца ще има светлина. Дали тогава пак ще слушат Beatles и вечните поети ще четат.
Дали хазяйката ще идва рано, с виенска кифла, сканичка кафе, и вместо да попита тя за найема, ще се усмихне: ей, спахте ли добре? И пак ли ще звучи невероятно за някой, ако някой пак твърди, че имам най-голямото богатство, един прозорец и безброй звезди. Благодаря на моята прекрасна учителка по пеене Цвети. Благодарение на нея аз съм това на сцената и благодарение на нея аз съм всичко това. Никога не трябва да забравяме откъде сме тръгнали.